окончателното спиране на самолета и неговите двигатели и изгасване на светлините дърва за коланите. Това показва температурата на въздуха в Мадрид е 28 градуса по Целзия, часът место време е 9 часа и 40 минути сутринта. От името на екипажа с командир Христо ви благодарим, че избрахте авиокомпания България и Iberia за вашето пътуване. Вярваме, че полетът беше приятен за вас и се надяваме отново да ви посрещнем с добре дошли на борда на един от нашите самолети. Още веднъж благодаря и довиждане с пожелания за приятен неделен ден. Señores y señores, acabamos de aterrizar en Puerto Paracaciones. Por bordo de nuestro centro, sus movimientos con los cinturones de seguridad abrochados hasta la parada definitiva del avión y hasta que se apaguen las señales luminosas de cinturones. La temperatura en Madrid es de 28 grados centígrados y la hora local las 9:40. La tripulación con Capitán Cristo que se acredita haber escogido para su viaje la compañía Sale Aéreas Bulgaria y Iberia. Confiamos en que el vuelo